Здравейте! Днес ще приготвим провансалския сладкиш с круши на Ирина Тенчева от Иритуали, но ще го направим с ябълки, защото татко има страхотна градина с много хубави плодове и аз набрах ябълки. Освен ябълките ще ни трябват захар, прясно мляко, брашно, яйца, масло, ванилия, филирани бадеми, малко сол и бакпулвер. Трябва да обелим ябълките и да ги нарежем на парченца. Аз ще ги нарежа на филийки. Междувременно можете да включите фурната да се загрее на 170 градуса, за да е готова, когато разбием сладкиш. Той се прави много лесно. Режеме ги на ето такива филийки. Ако искате да го направите предварително, за да не ви потъмняват ябълките, ги поръсете с малко лимонов сок. За тази рецепта аз използвах 6 ябълки с такъв размер и се получи горе-долу това количество. За тестото в една купа ще сложим първо 2 яйца и ще ги разбием с щипка сол и 100 грама захар. Разбиваме докато смъстта побелее и стане плътно. След като се разбие ето така и побелее, трябва внимателно да добавим 100 мл мляко. Внимателно, за да не се опръскате. Сега ще добавим брашното. Брашното трябва да се пресее, то е 150 грама. В него трябва да сложим една чайна лъжичка бакпулвер. Накрая слагам 3 супени лъжици олио и отново разбърквам добре. Тестото ни е готово. Сега ще намажем тавата. За тази рецепта използвам 26 см тава, която е с падащ борд, защото мисля, че идеално ми пасва на рецептата. Слагам малко олио, което трябва да размажем добре с четка по цялата тава. След това поръсвам с брашно и с потупване посипвам. Постарая се да има навсякъде, по бордовете, да стигне до края, за да ни залепне сладкиш, когато го вадим. Сега трябва да изсипем половината тесто в тавата. Разнасяме го добре. То не е много. И отгоре посипваме ябълките. Може да се постараете да ги наредите, а може и като мен просто да ги сложите. Заливаме с остатъка от тестото. Разпределете го както ви е възможно. Готови сме. Сега слагаме в предварително загрятата на 170 градуса фурна за 30 минути. Междувременно ще направим заливката. За целта трябва да разтопим чисто масло. Аз го правя в микровълновата фурна на режим за разтапяне за около 3 минути. След като се поразтопи маслото, добавяме 4 супени лъжици захар и един пакет ванилена захар, може и просто ванилия. И разбиваме добре. Добавяме яйцето и продължаваме да разбъркваме. Сега ще извадим сладкиша и ще го залеем с тази заливка, след което отново ще го върнем в фурната, за да се допече. Ето така изглежда сладкиша. След 30 минути трябва да го набодеме с вилицата на няколко места и да го залееме с глазурата. И отново го връщаме във фурната за още около 20 минути. От горещината много бързо маслото се стопля и в този момент аз поръсвам с филираните бадеми, за да има някакъв хрупкав елемент. След което го връщаме във фурната, за да го доизпечем. Чаках около 5-6 минути преди да го отворя и сега би трябвало всичко наред, да, всичко наред, да излезе риндо.
Все още сладкишът е много горещ, затова ще го оставя да поистина преди да го нарежа. Това е нашият френски сладкиш с ябълки, направен по рецепта за провансалски сладкиш с круши. Надяваме се нашият вариант също да ви допадне. Можете да го сервирате с пудра захар, да му направите карамелен сос или пък да добавите топка сладолет. Ние го харесваме така, съвсем изчистен и наистина е чудесна компания за чаша чай. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!